Защо не се кандидатира? Аз ги гледам сега, който има долар в гардероба и се кандидатира. Който има долар за се кандидатира за общинска. Ти във Варна. Стартора на агитата на Спартак е кандидат за общински съветник. Не му да се представи сега леко. Ето, е познат. Абе, ти голям капацитет ще е италиански. Казвайте ги тия работи. На кой жената ли взе или гощ? Жената. Така да? На трето място стане на първо. О. Много са много големи ушите, да, и аз така, на мен ме да прави такова впечатление. Но... Но бялата риза се е бяла. Значи се обляква както трябва. Понче, ти гледайте бялата. Олиза. Значи под горите знам един магазин за бели ризи, даже има за булчински рок. Вики, включи се Може да се с булчинска рок. Той си ми е включен.